Здравейте, приятели! Епизод номер 7. Да разгледаме малко по-подробно произхода на съдбата. Има ли съдба, няма ли съдба, предначертано ли е всичко в един път, една посока, или имаме избор на един, на 2, 3, 4, така нататък и така нататък. Без да засягаме религиозния етнос, няма да занимаваме с религия, по-скоро бихме обърнали погледа на нещата от няколко гледни точки. Както казах, първата, предначертано ли е всичко? Може би да. И затова някои от нас се доверяват и отиват на гледачки. И тем подобни в кавички, ходжи, гадатели, да им разкажат бъдещето. Да, някои го правят доста умело. Поклон пред светицата Баба Ванга. Тя е една от най-добрите. Не казва минало число, защото е светица. Българите на това нещо сме доста широко скроени. Базирайки си на Ванга, Петър Дъно, Слава Сиврукова, много преподобна Стойна, да не ги изброявам, Баба Вера, много са. И поглеждайки по-подробно на това, какво ни казват те самите. След 2,5 км изход дясно. Баба Ванга казва, примерно в кавички, момиче, не де да ходиш там, че там няма да видиш добро. Добре. Тук вече отново говорим за двусмислие от гледна точка, ако всичко е предначертано и ти разкаже бъдещето, ще има и две деца, едно дете. Но тук вече идея е да отиваш там, че ще стане нещо лошо. Значи има някаква частица на даден избор. Идея да карах днеска кола, защото ще да правиш 5,5. Примерно. Интересно, много интересно като замисъл. Има някаква сила определено. Ние разбираме. Може би и те самите не се разбирали. Нищо Баба Ванга казва, че Свети Георги и казва какво да прави. Може би това в съзнанието го определя тя като образ. Някои пригледани чак изпадат в клинична смърт. Идвали са да ги изследват от Германия, Япония, Русия. Феномените им. Има. И както има радиовълни, ние не ги виждаме, има доста други светове около нас, които може би се опитат по даден начин да ни подскажат нещо, но да ни навредят надали. Да, някои хора са по-широко ускорени от получаването на вълни. Не съм от тях. Не е смешно като цяло, наистина. Просто им сваляме шапка на такива хора, но въпросът остава отворен. Пъти, по който вървим, предначертан ли ние или имаме избор да изберем коя посока да тръгнем? Темата е доста широка, ще я разгледаме друг път, малко по-подробно или по-точно дадена насока. Забравяйте да харесате, споделите. Те си почитания, че бяхте с мен. До нови срещи. Бели стил!